Над 200 глоби наложиха при полицейска акция в Монтанско. Проверени са около 500 шофьори, пътници и автомобили. Има наложени санкции и на пешеходци. 35-ма са глобени за това, че са навлезли внезапно на пътното платно и са пресекли на нерегламентирани места. Шофьорите, седнали зад волана след употреба на алкохол и наркотици, са 5-ма, а 2-ма души са глобени заради затъмнени стъкла на автомобилите. Над 70 са направените клипове за превишена скорост.